Здравейте, аз съм Пламена от Пламъчето и днес ще ви покажа как да си купите и отворите дигитален шаблон. Първо идвате на сайта plamachето.com и избирате някои от продуктите за рожден ден, кръщене, бебешко парти, наричане или някои от другите продукти. В случая сега ще пробваме с продукта Топери. И ще изберем някой от тях. Ето това на мен ми е много симпатична тема. Топери за мъфини, ферма за момиче. И натискате бутончето Купи, продължи към плащане, след което трябва да си въведете данните за плащане. Съответно в сайта Пламъчето е възможност единствено за плащане с карта, поради спецификата на продуктите. След което ще получите имейл с потвърждение за поръчката, както и имейл с линк. Цъкате в имейла с линка на линка или за по-лесно отивате, цъкате на тази иконка и влизате в вашият профил в онлайн магазина, след което отивате в файлове и тук са всички продукти, които сте закупили, съответно и техните линкове. И тук може да си свалите линковете към PDF файловете. Цъкате. Аз в случая вече съм го свалила, така че направо директно ще го отворя. Ето го PDF файла, който ще получавате за всеки един продукт или сет. Съответно в това прозорче се намира линка, както е показано, цъкате на него и се отваря директно шаблона в Canva. Натискате Edit Template или на български редактирай шаблон и директно Canva ви вкарва в шаблона, готов за редактиране. Надявам се, че ви беше полезно и видяхте колко лесно може да купиш един шаблон, да го отвориш в Canva, а в следващите видеа ще ви покажа как да редактирате текста, графиките, да добавяте елементи, да смените фона и някои други също трикове.